Здравейте, драги зрители! Днес съм с по-интересна прическа, защото ще си говорим за по-интересни неща. Надявам се да си добре днес. Ще си говорим директно на ти, защото не обичам тези формалности. Днес, мили зрители, ще ти разкажа за една от моите любими книги. Защо ми е любима и как се запознах с нея и как се здобих с нея най-накрая. Това въпрос за книгата с клоуна "Как работи живота". Казва се "Как работи живота" и се обяснява за това как работи живота. Ако не знаем, защото никой не ни е дал учебник по това как работи живота и какво да правим тук, просто дойдохме и никой нищо не ни обясни. Освен нашите родители, които ни обясниха някакви неща, които се оказаха нерелевантни и сега сме изгубени в света на живота. Все пак трябва да знаем, нали, как работи, защото ако не знаем как работи, как ние ще работим в живота. Днес видеото ще е импровизация. Не съм си написал сценарий, защото имам цяла книга пред себе си. Ще отворя 5 различни страници, ще прочета 5 различни неща за теб. Ако се чувстваш на някакъв кръстопът или ако... Мале, имам смръдливка, мамо, здравей! Много обичам смръдливките и бубките и кучетата, котките и всичките животни. Много обичам, ходи на горе и смръдливката, цал-цал. Те ще прочета 5 отказа от книжлето, за да те намерят в правилния момент и да ти дадат правилната информация. Край. Превземам ТВ шоу. Кога се здобих с тази книга? Беше далечната 2021 година. Влакът ми от София за Враца аварира на Своге и трябваше да остана там. И по някаква случайност имам много близка приятелка, която си беше в Своге и техните имаха ресторант точно до гарата. При което сядам на кафето, ресторанта и се почва: донеси на Криси това, донеси на Криси онова. Така много хубаво си говорихме. И Мишето се казва моята приятелка, извади от някъде тази книга, разказа ми на 2 на 3 някакви много хубави неща и пак така отваряхме и четяхме различни откази. И това ми беше достатъчно да я намеря тая книга и да си я купя. До една седмица вече я имах, беше прочетена и толкова останах впечатлена, че я подарих. Какво да кажа? И тая книга е взимана за подарък и съм много щастлива, че не я подарих, защото едва я намерих, обикалял съм книжарниците да я търся и никой никъде я няма, защото е старо издание, 2016-та, си я поръчах специално и в смисъл бях на косъм да я подаря. Добре, че не я подарих, остана си в мене. Имах даже един проект, в който събирах спестявания, за да я подаря на всички близки хора около мен, защото според мен всеки трябваше да я прочете. Какво стана с този проект? Забравих го. Сега се сетих. Какво правя? Всички сме имали такива проекти. И между другото, Миша, ако гледаш това видео, тогава в същия ден, преди 4 години, оставих едни 10 лева в книгата. Ако никога не си ги намирала, да знаеш, че ако я отвориш, някъде между страниците ще имаш букшиш. Просто казвам. Айде, отваряме случайна страница. И между другото, всеки път, когато имам някакъв казус в живота, си отварям тази книга, откакто я имам, Или една друга "Разговори с Бога" се казва. Тя е за разговори с Бога. Ако не мога така сама да се свържа, книгата ми помага. Ако съм имала някакъв въпрос или някакъв казус, книжката винаги ми е помагала. Аз просто много вярвам в тези неща. Да започваме. Почувствай се защитен. Някои хора обичат да си представят, че се радват на божествена закрила. Превърнали са това в свой навик. Когато прекосяват опасен квартал или шофират по магистралата, те визуализират, че са обгърнати от закриляща ги бяла светлина. Когато чух тази идея за първи път, се зачудих. Как ще ми помогне това срещу някой бирджия или загуби управление камион? Но сега вече разбирам. Визуализирането на тази закриляща бяла светлина ти помага да промениш начина, по който се чувстваш. А чувстваш ли се спокоен и в безопасност, значи си в безопасност. В Библията се казва: не се противете на злото. С други думи, не се фокусирайте върху лошите неща и не прекарвай живота си в мисли за болести и автомобилни злополуки.
За предпочитане би било да се изпълни съзнанието с мисли за здраве и щастие. Някои духовници проповядват да се боим от Господ, но това може да е рецепта единствено за нещастие. Извод. Ако мислиш за нещата, които искаш, ще ги привлечеш. Ако мислиш за нещата, които не искаш, ще ги привлечеш. Надявам се да си го чула в правилния момент. Говоря в женски род, защото просто искам женска аудитория. Сори. Някакси така го чувствам. Послание номер 2. Между другото ще има времеви марки в видеото и ще можеш да си избереш посланието, което ти трябва. Айде. Вселена, може ли само да ми дадеш посланието, което ще трябва на този човек, който гледа видеото, за да мога да му го кажа в правилния момент на правилното място? Да, мерси. Кризите. Истинските житейски възможности много често се изпречват на пътя ти пред решения като несполуки или нещастия. Кога си взимал най-важните решения в живота си? Вероятно, когато си бил повален на колене след тежки сътресения и неуспехи. Тогава си се заричал. Никога вече не искам да се чувствам толкова съкрушен или никога вече не искам да преживявам такива отношения. Обикновено кога започваме да спазваме диета или да спортуваме? Когато изгубим физическата си форма. Кога мъжът и жената в една двойка започват взаимно да се уверяват в любовта си. Когато връзката се разпада. Кога взимаме важни финансови решения. Когато ни е трудно да плащаме сметките си. Кога започваме да архивираме информацията на компютъра си. След като сме изгубили всичко. Въобразяваме си, че знаем всичко, докато не получим сърдечен удар. Не се разорим, не изгубим любовта на живота си. Хубавото на всяка криза е, че ставаме отчаяни и обучаеми. Не е ли смешно? Цял живот тръпваме всевъзможни неща, но започваме да се учим едва когато ги загубим. Извод. Успеха ни е повод за празник, провалът за размисъл, а болката и разочарованието са нашите учители. Послание номер 3. Let's go. Законът на привличането. Умът ти прилича на айсберг. Силата му е в онази част, която не се вижда. Всяка мисъл и чувство, които някога са те спохождали, се съхраняват в подсъзнанието ти. То управлява живота ти. Следователно въпросът е как да програмирам подсъзнанието си, така че да създам и привличам каквото искам. Отговорът, който е известен на малцина, е и поводът за тази книга е, че чувствата могат да програмират подсъзнанието ти. Невил Годърд, лектор и писател от миналия век, обяснява следното в книгата си Feeling is the Secret. Идеите се запечатват в подсъзнанието с помощта на чувството. Идея, която не е била почувствана, не би могла да проникне в подсъзнателния ум. Подсъзнанието е отробата на сътворението. То никога не променя идеята, която е приело, но винаги и придава форма. Можеш да въздействаш върху подсъзнанието си, като почувстваш какъв искаш да бъдеш. За да станеш богат, успешен или обичан, първо трябва да го почувстваш. Получаваш онова, което си познал с емоциите си. Каквито и промени да искаш да направиш в живота си, трябва да ги почувстваш. Както казва Ганди, ние трябва да сме промяната, която искаме да видим. Извод. Всичко започва отвътре. Буда го е синтезирал преди 2600 години. Ти не си част от този свят. Светът е в теб. Някой беше казал да си благодарен е лайфхак. И наистина да си благодарен е лайфхак, защото когато оценяваш всичко, което имаш и че това не е малко и не е даденост, и че можеше да се родиш във време, в което можеше да няма къде да живееш. Не, че сега имам да е под наем съм. Но съм благодарна за това, че съм под наем, защото имам възможността да изкарвам пари и да живея под наем. Имам възможността да давам пари, за да живея някъде. Това съм благодарна за това. Съобщение от Вселената номер 4. Тайната. Веднъж индийския гуру Кришнамутри трябвало да изнесе лекция. По средата на речта спрял и се обърнал към публиката. Искате ли да научите тайната ми? Залата притихнала. Всички се привели напред. Нямало човек, който да не иска да научи тайната. Кришнамутри продължил. Ето тайната ми. Не отдавам значение на онова, което се случва. Това е тайната при поставянето на цели. Чувстваш се добре, представяш си най-добрия за теб резултат, предприемаш необходимите действия стъпка по стъпка. Не отдаваш значение на онова, което се случва. Сигурно ще възразиш. Отне ми 100 страници да стигна до тук, а сега ми казваш, чувствай се добре.
И не бери грижа за това какво става. Точно така. Най-добрите решения са прости. Духовните учители обичат да използват примера с жълъда. Малкият жълъд съдържа в себе си идеята за прекрасния дъб, но не се бори да се превърне в дърво. Същото е и с нас. По рождение носим в себе си идеята за прекрасен живот. От борбата няма никаква полза. Извод. Трудният начин е когато насилваш нещата да се случват. Лесният начин е като им позволяваш да се случват. Надявам се това наистина да ти е помогнало и да те е намерил в правилния момент. Послание номер 5. Последното. Ако такова направо можеш да си купиш книгата. Поръча си от интернет, струваше 25 лева, защото в книжарниците я няма. Ако ти харесва, можеш да си я купиш. Важно ли е действието? Няма да видим сега, важно ли е действието. Между другото, аз точно до тук съм стигнала, тук съм си подгънала, така че може би това е съобщение и за мен. Важно ли е действието, Криска? Ще попиташ. Кое е по-важно? Мислите и чувствата или действието? Питам. Всеки ден. Да го погледнем от този ъгъл. Когато строиш къща, първо създаваш здрава основа, която никой не вижда, а върху тази здрава основа издигаш онова, което всички виждат – самата къща. Същия принцип е в сила и за всяка цел, която искаш да постигнеш. Ако искаш да намериш жена, да напишеш бестселър, да създадеш компания, да създадеш успешен YouTube канал с много последователи и женска аудитория, да направиш операция или да прекосиш благополучно Европа на велосипед, за всичко това се нуждаеш от здрава основа. Създаваме тази здрава основа въз основа на въображението си, като изпитваме положителни чувства при мисълта за успешното реализиране на целта ни. Върху тази невидима основа ще изградим онова, което ще стане видимо за света. Много хора забравят за полагането на основите. Възлагат всичко на действието и на физическото усилие. Непрекъснато препускат, опитвайки се да постигнат лишените си от здрава основа начинания и се чудят защо стените на градежа ми все се срутват. Защо основите са важни? Без да имаш чувство, че целта ти е вече постигната, ще излъчваш единствено съмнение и несигурност. Ще е много трудно. Ами ако се проваля? Следователно ще привлечеш съответните на чувствата ти преживявания. Това е сигурна рецепта за изтощение. По същата причина, някои талантливи хора, голф играчи с перфектен замах и музиканти със съвършени умения си изкарват прехраната, като приготвят хамбургери. Когато живееш с чувството, че целта ти е вече постигната, се превръщаш в магнит за подходящите хора, книги, уеб страници, YouTube канали. Вратите пред теб се отварят. Не се налага да градиш сам строежа тухла по тухла. Нарича се синхроничност. Планираш ваканция. Основата е да се чувстваш ентусиазиран и въодушевен. Да изпиташ усещането, че се срещаш с интересни хора, опитваш екзотични ястия и се връщаш здрав и отпочинал. Планираш тази основа в съзнанието си. Мислите ти създават чувство, а чувството, последвано от действия, което ще предприемеш, ще създаде преживяването. Без тези основи не си нищо повече от самотно листо, носено от вятъра. Всичко би могло да се случи. Пример номер 2. Предстои ти тежък разговор по телефона. Основата е чувството за постигнатата цел. Усещане, че си провел този разговор и си го направил с увереност и спокойствие. Създаваш това преживяване най-напред в ума си. Откриваш, че е забавно и тогава телефонният разговор се превръща в детска игра. Да създаваш въображението си е забавно. Практическите действия също се превръщат в забавления. Ето каква е тайната на живота. Аз съм Кристин, благодаря, че гледа това видео, сигурно и ти ми благодариш, че го направих. Много ще се радвам, ако се абонираш, имам 11 абоната. 11 също ми е много любимо число, ама не искам да оставам на него. Да, една от моите мечти е да си имам готин и свеж YouTube канал. Правя и двете, също визуализирам и също снимам много готини видеа. Моята стратегия за успех е вече начертана. Ако искаш да абонирай, ако искаш ме последвай в Instagram, може и да харесаш това видео. Просто моята логика е, че чрез социалните мрежи в нашия свят просто е най-готиния и добрия начин. Изразяваме себе си и това, което мислим. Благодаря ти, че гледа. До следващия път. Бъди щастлива, живей си живота
и във всеки свободен момент гледай да се радваш и да си благодарен